Сега обаче ще се пренесем в красива зимна планина. Кучешките впрягове и спортуването с тях не е нещо непознато от нас. От години хората от клуб Мъшинг България работят и спортуват с кучета в природата. С тях беше Владислав Цветков. Ако като дете си обичал да четеш Джек Лондон, един от начините да се почувстваш както е било в Аляска, е да се срещнеш с хората от клуба по Мъшинг България. Кучетата се нуждаят от много движения. Независимо каква порода е кучето, нали? В смисъл, то трябва да има движение. Колкото повече тренираме с тях, толкова повече връзката става по-здрава. Толкова имам чувството, че повече почват да се превързват към мен тези кучета и да ме обичат повече. Сибирските хъските са не само забележително красиви, но са едни от най-добрите за кучешки впрягове. Хъскито е издържливо куче. То може да мине много километри, които за него не са проблем в никакъв случай, докато, примерно, други кучета повече могат да се уморят. И затова е така общо прието, че хъскито и въобще северната порода, нали, е кучето, което е за планината и за шейната. Някой казва, че са много своенравни, така е, своенравни са, но пък много умни кучета са, много умни животни, лесно се учат. То може да понесе и 2 пъти колкото собственото си тегло, но тук става въпрос много за тренировки. Значи не може куче, което не е теглило и ти веднага да го юрнеш, примерно да минава 15 км или да му сложиш голям товар. 10-15 км могат да издържат. Това занимание е не просто интересно, но е един чудесен начин за прекарване в природата. Куче, връзка куче, човек, природа. Като за мен специално е най-важната връзката между човека и кучето. Искаме да покажем точно на хората, че връзката между стопанина и кучето е много важна. За мен специално това е нереалното, че един главатар има един водещ и край, виждате ли, всичките кучета се подчиняват на това куче алфа. Много ми липсва, че те не могат да говорят. Но това, че ние не ги разбираме, не е така. Стига да си обичаш собственото куче или кучета, абсолютно отговорно мога да кажа, че винаги знам в един момент кое от кучетата ми какво иска.